Така, здравейте, уважаеми зрители, добре дошли в нашото ново предаване Час по логика. Аз с мен Ники днес в сряда на 2 декември в 16 часа. Днес няма да имаме жив епизод след малко. В 18, така че си продължаваме директно с епизода, който ни е, нали така. Така, уважаеми зрители, вече ето така ще ви показвам, нали, кое къде ще, нали, за камерите, тъй като ми се повреди тази веб камера. И за това в момента така ще го правим, докато не си взема нова. Но така, уважаеми зрители, днес в предаването Час по логика ще си говорим в епизод 2, сезон 1, за едно много мистериозно място. То всъщност не е място, уважаеми зрители, то е така. Сега ще ви кажа за кое е такова ще си говорим, тъй като тук ни беше изпратено от Боби и някакъв там беше, но аз забравих името му. Ето сега ще погледна само секунда, уважаеми зрители, изчакайте. Така. Така, уважаеми зрители, значи от Боби Стефанов, който ни е дал като така, надявам се да се вижда, той изгасна ден, но така, тук едно видео ни, тъй като нарушава общите, е такова на YouTube, не знам. Значи то беше такова, нали, но той ни е написан текст, Боби Стефанов. Този видеоклип е върмахнат, тъй като нарушава общите условия на YouTube. Добре. Така. Уважаеми зрители, значи Боби Стефанов ни е писал, нали, като там в плейлистата. Паранормални явления и ужасяващи същества заснети на камера. А именно този епизод, това ще го говорим, ще го размишляваме, ще го разнищяме. Така че, уважаеми зрители, сега ще ви намеря тук паранормални явления. Истина от камера. Да, то ще се излезне. Така да видим. Паранормални явления заснети на камера, тук добре. Не знам дали ще ми баннат предаването за това, обаче. Поредицата паранормални явления за снети случайно. Днес съм ви приготвила 10 интересни и страшни клипа. Надявам се видеото да ви хареса. Ако е така, може да подкрепите канала, като се абонирате. И преди да ви пожелая приятно гледане, да не забравяйте. Може да гласувате за следващия клип. Тук горе клипчето. Благодаря ви. Насладете се преживяването. Угасете кушата. Слушайте се слушатели. Паранормални явления. Идват. Приятно гледане. Първото видео е заснето от мъж, който твърди, че чува странни и страшни звуци из апартамента си. Той твърди, че клипът е на 100% реален. Гледайте и преценете сами. Така. Ето да видите. Аз всъщност ще ви казвам какво се случва и ще ви сложа линк към това. Така, долу сте виждал в едно мазе, че има две мърдащи фигури.
След видяното мъжът изпуска телефона и побягва. Уважаеми зрители, според мен това са някакви сянки, като примерно от Килер се едно са, нали? Чакайте се, защото гледам тук и после ще ви разказвам. Така, добре, стигнахме до втората част. Но, уважаеми зрители, аз си мисля, че тук това е, тъй като беше в началото с Вивакът направено това видео с логото и това. Мисля, че това е първоначалното, което е, нали, като първо видео, то е съвсем направено така, само и само да може да има повече гледания. То нищо иначе не става. Така да продължим. Един мъж затваря вратата, после отваря, запалва лампата и после пак я затваря. И сега гледа и чака. Само малко ще увелича, че да чувате и вие. Виждате се ръце. Той си скри камерата, но не знам защо. А, долу нещо като момиче. Този клип е много интересен. Така, това момиче твърди, че в къщата й има паранормална активност. Така, някакво момиче. Тя вижда черен силует. Опитва се да набере 112, но батерията й е паднала. То тук изобщо не се вижда нищо в това. Така че да, това може би е направено пак така чрез някакво приложение и през тези устройства и компютри, тъй като аз добавя на реалност. Тя показва, че съседните прозорци светят, а при нея липсва електрическо захранване. Това е съвсем нормално, уважаеми зрители, според мен. А така по логичен начин да ви го обясня в предаването, тъй като това, което го гледам в момента, то явно са изключили нарочно бушоните отгоре. Тя се опитва да светне, обаче то като няма ток, естествено, че ще изглежда така, уважаеми зрители, че все едно има нещо и слагат, примерно, дяло завързано някъде и все едно има силует. Така, да гледаме четвъртото видео сега, като почне. Така, уважаеми зрители, продължаваме със следващото видео, което е така, само да видя, така. Да. Една кола. Това видео твърди, че започнал да снима, защото огънът се появил от нищото и бил странен. След обработка на видеото, той забелязал два странни обекта в кадъра. Тук горят някакви неща, нали, които са така, а по принцип след това изчезват и огън изгасва. Тук 6, видео 6. Това нещо ще изкочи, ще има jumpscare. Между другото, уважаеми зрители, в TV World for All се завръща всичко страшно, всеки петък от 20 часа с мен Ники, така че може да ме очаквате всеки петък от 20 часа. Някакъв прилив в пещера, някакво стояние като човек. Това пак е направено така. Няма. 50% са направени компютърно, уважаеми зрители. Няма кой да се занимава да ходи да ги снима тези неща там. Това е като монтаж.
Тук някой слиза от някаква изоставена сграда и стълбище и вижда някакъв силует черен долу, който го гледа. Осмото видео. О, Боже, да тук някакъв ме изплаши. Представители на паранормални явления влизат в изоставена сграда. Да. Там се сблъскат със странен ритуал за призоваване на духове. Така, уважаеми зрители, сега някакво момче с маска, защото понеже не мога да ви го покажа, ви казвам. И с някой още друг приятел. Там виждат нещо за призоваване на демони, такива свещи, нали? О, Боже. Някакво същество седи там. Това може би вече е наистина. О, Господи. О, Боже мой. Това се обърна назад. Приличаше на момиче с маска. Тя призоваваше демон, беше се изтрязала вените. Вратата се отваря на един етаж към мазето. И тя пак гледа оттам. Това наистина може да е реално, уважаеми зрители. Но направо тръпки ме побиват като го гледам. Страшно е. Не, че мен ме страх, просто толкова са го забавили на такова, все едно. Така, ето видео 9. Така, уважаеми зрители, някакъв човек се опитва да си оправи мотора. Там някакъв призрак го атакува и той пада на земята или се вселява в него. Този епизод ще се казва Истина ли е паранормалното. Така че, уважаеми зрители, това е името на епизода. Така, 10-то място. Жена чува странни звуци от съседната стая. Вижте какво открива там. Така, значи аз ще ви разказвам, уважаеми зрители, за да не ни банят предаването. Ходи си и някаква забрадена жена или нещо там. Изведнъж загаси лампите и се обръща това, нали, на така. Има големи уши, дълги очи и такива. Така, абонираме се за Надежда Иванова. Ще оставя и линк към нейния канал. Не, че сме приятели с нея, не, че... Извинете, да сме познати, просто така. Тук да ви кажа, уважаеми зрители, имаше неща, които в това предаване бяха реалност, които, нали, в видеото, които също са, нали, така заснети наистина. Така, извинете, така, колеги, моля, не изключвайте вече осветлението. Има неща, които са истина тук, да, но имаше неща, които са направени от компютър, само и само да примамват публиката и малки деца, които са между 8-9 години някъде, така предполагам, за да може да има по-голяма аудитория, да се гледа повече. Така че, уважаеми зрители, така, значи за... Извънземните, уважаеми зрители, аз предполагам, че те са истински, тъй като ако сте гледали първият епизод тук, чакайте малко, тук или тук, само секунда да, тук, ляво или дясно, някъде от тия две страни, тук, чакайте малко да изкрива ръката, че да излязат, така. Значи там говорихме за дупката в Царичина. Там говорих, че направо може да си го отворите и да си го видите, за да не удължавам предаването. Така че, уважаеми зрители, това беше всичко от нас, нали, като за това. Какво ще мога да ви кажа? Еми, аз мисля, че има наистина паранормални явления, които, нали, човек
е в физическото си тяло. Да, но ако нещо изведнъж стане, той е и духовно в тялото. Но ако се разделят на тялото, на това, на, как се казваше, Боже Господи, това физическото тяло, то е психическото и духът остава без такова, нали, без да знае къде се намира и си мисли, че още е жив. Но по принцип така духовете не намират покой понякога, уважаеми зрители, и заради това понякога се заснемат на камера и то е случайно, тъй като ако е било скоро, то на всеки 2 секунди сега умират хора, раждат се хора, така че съвсем нормално, уважаеми зрители, това да се случват такива неща. Така че това беше всичко от нас за днес в час по логика с мен Ники в сряда на 16 часа на 2 декември с мен Ники. Останете утре в четвъртък с час по практика с мен Ники от 18 часа, което се пада трети. Така че ще ви очаквам в 18 утре точно да ме видите със следващият проект, но аз е така на камера ще ги показвам тук, тъй като се повредих всички камери други. И така. Но, уважаеми зрители, искам да ви кажа, ако искате се абонирайте за нашия канал, предстоят много нови неща. Аз за всички сега, защото ще слагам тук горе в дясно или в ляво, където излезе, то е все едно. TV World for All канала, TV World, нали, част по практика ще ви сложа всичко, част по логика и музиката на последно място, но може и не да не я слагаме, тъй като той без това днеска имаше музика в 15 часа. Тоест вчера, тъй като днеска сме втори, значи във втори няма музика, значи да. Добре, извинете, обърка графика, тъй като тук ми пише грешни неща. Ох, така, уважаеми зрители, чакайте, защото се притиснах тук. Но, уважаеми зрители, абонирайте се за нас, ако ви е харесало това предаване част по логика с мен Ники на епизод 2 сезон 1. Ще се видим отново. Сега ще ви кажа само да отворя тук тетрадката и да ви кажа график, защото така не мога да казвам. За тази седмица и за другата сме приключили с това. Така, да, първи и втори сме ги взели на днес и вчера. 1 декември беше вчера. Така че ще се видим отново в неделя на 13 от 11 часа с мен Ники. Може да ме очаквате. Така че да, на следващата неделя, тъй като тази неделя няма как, тъй като ми е, нали, празник и няма как никой ден тогава да излъчвам предаване, защото за мен е празник, но ще си наваксаме на там, на Стефанов ден ще има предаване на 27, но по-нататък ще ви казвам. Скоро започва част политика от 7 декември, така че аз ще ви кажа след имения ми ден там за това, то предаването ще е на живо, предполагам. Така, 15 часа, ако са 2 епизода 18, сряда 14, ако са 2 епизода 17 часа, петък 16 часа, ако са 2 епизода 19. Час по медитация, релакс. Така, сряда 10. Петък 9, неделя 14. Това са предстоящите предавания, но на 12, така, на 9 декември, след 8 дни, започва нашето предаване част по медитация релакс.
Част по политика започва с мен, Ники, на 7 декември в понеделник, така че, уважаеми зрители, част по логика се завръща отново в неделя, не тази, другата, на 13 декември от 11 часа. Ще има и втори, ще има... Така като гледам, две части още, тъй като... Или пък не, по-добре, ще ви кажа в епизод 3 в предаването част по логика, а за част по практика какво да ви казвам, вие си го знаете. Така, за трети утре не съм го изпълнил това за част по практика, но ще го снимам предаването и ще ви го кача в YouTube, така да видим. Част по медитация, релакс, част по политика, част по логика. Така, първи, вчера изпълнено, да. А така, втори, сряда, втори, 12, едно изпълнено, да. Неделя, 13, 12. Така, то е неизпълнено, така че на 13, уважаеми зрители, ще се видим отново с вас в предаването част по логика. Една седмица изпускаме, знам, във вторник, сряда и вторник и сряда само ги изпускаме, защото откриваме на 7 едно предаване. Аз трябва да го запиша, понеже заради тия двете предавания трябва по някакъв начин да изпусна малко от това, за да може да ги напаксам другите предавания, и затова така става, уважаеми зрители. С тези неща да може да се правят по график, защото, знаете, не искам някакви мешавици да стават в канала. По-добре всичко да си по графика. В четвъртък може да очаквате музиката точно в 16 часа, а пък част по практика в 18, така че може да ги очаквате отново, утре, което е четвъртък, 3 декември, от музика 16, а пък част по практика с менники от 18. Там ще ви покажа интересен проект, но това е тайна. Така че, уважаеми зрители, благодарим ви, че ни гледахте в предаването част по логика. Това беше всичко от нас за днес. Благодарим ви, че ни загледахте. Ще се видим отново на 13 декември, което е в неделя от 11 часа. Благодарим ви, че бяхте с нас. До скоро и така, уважаеми зрители, довиждане от нас. Това беше епизод 2, сезон 1 от част по логика. Сега останете с програмата на TV World 1, телевизия Television, и до 13 декември с част по логика в неделя, уважаеми зрители, от 11 часа. Довиждане от нас, уважаеми зрители. Това беше предаването част по логика с мен, Ники. Довиждане.